телевизия, къде гледа? Къде твоите колешки, няма ли? Билим бе, мила тук къде, ко чакаш? Дай да ми една чашка да дадам. Дам две чашки, няма проблем, давай. Види, давай нищо мне, давай. Няма сърт, няма сърт, давай беше пишет. Отсвявай. Давай. Благодаря. Дай на другия пшегари. Не чакам, ще дигнем на здраве, така. Айде, че пила възвър. Ето един Защо е толкова прочут Змеевския пилин? Змеевския пилин има в него 100 вида билки, които му дават, дават живота на този, който го пие повече. Помага ли за болешки, за болести? Да, помага. И то за много болешки и болести помага специално. Най-много помага Змеевския пилин, билката, която е вътре, помага за нервите. Казва се пилин сладък и горчив. Билката, която е се слага вътре в него, помага много за нервите. За друго? Подмладява, дава на човек голямо настроение след употребата на хубавото питие, което е. И най-важното, което за Змеевския пилин, че няма в тук в България ли, точно как да кажа, така хубаво да става, както тук в Змеево. По какво се познава добрия пилин? Добрия пилин се познава по вкуса му, най-напред. Трябва да е леко горчив. Трябва като го пиеш, така като минава навътре, леко да ти напарва. Тогава дава най-големия вкус. Самия пилин може да го разберете, дали е хубав или е фалшив. Да го опитате този в чашата и да ни кажете? Да, същия абсолютно, това, което го казах е. Чудесен. 45 години съм го пила и мога да кажа, че винаги е хубав. Откъде сте вие? Тук съм женена, от Бял извор съм. Как се казва? Пенка Славова Куцарова. Мъжем през 7 години почина тук. Пелина, за какво ви помага? Той има вътре много билки, за да ви помага. А аз съм уверена, да. Особено за нервите, така знае. И го хвали, защото наистина е хубав. Пила съм много години и всяко като тези ябълки, като тези круши, като тези хубави грозди, като този пилин, всичко това е хубаво. Като се опита един пилин, как се разбира дали е хубав? Ние сме опитали, вие опитайте и да ни кажете. Вкуса. Ябълки, круши и грозди, тъмираш пилина най-много вече. Вкуса на пилина. Вярно ли, че помагал за мерак? Ами аз знам, това е приказка на мерак за далак, за любов, аз знам, това е приказка стара. Сигурно е така. За мерях, за далак, вика за любов, нали знаеш тази стари приказки, аз сега ги ползвам. Има ли лековите свойства? Ами аз съм лекар по професия и така категорично заявявам, че антиоксидантите, които съдържа пилина, фибрите, нали, дъбилните вещества, които има в него, са много полезни за човешкия организъм. Особено във времената на стрес, който живеем, така високо нервно напрежение, тези неща са незаменими. По какъв начин действа пилина? Ами, червените вина в България, особено пилина, който се прави от червено вино с допълнителни доработки, притежават наречените хелатни свойства. Тоест, те свързват всички тежки молекули в организма и ги изнасят извън организма, което е много добре за съвременния човек, за съвременния начин на живот. Като краен ефект? Като краен ефект, един по-дълъг и по-здрав живот, здравословен живот. Има билки, организма сам се избира коя билка да отиде където трябва. И за това тос, който е взел от тук пилин, след няколко дни е пак тук. За какво? За какви болешки, за какви болести помага напитката пилин? Сега за болести, по принцип виното помага за болести. Пак казвам в скобички и в кавички, че да не се прекалява. Една-две чашки. Но не знам дали да го кажа, но
активизира организма, тези билки активизират организма и ако двама души, семейство си изпият една две чашки, може би да им се прииска много други неща да направят, когато са сами през нощта. За това става въпрос. За здрав брак и за здраво семейство пийте Змеевски пелин. Да, много правилно го казахте. Лекарство е, защото който пие от него, се излекува от всички болести. За какво помага? Най-много за мирак. Доказано? Доказано, да. Тъй, че ако искате, може да пробвате, виж, прецените после. За друго какво? Четем тук? Четем. Час. Какво съдържа лекарството Змеевски пелин? Ако говорим за самата рецепта, съдържа жълт катрион, червен катрион, много сладък пилин се налага в бурито, мащерка, босилек се слага малко и има други тайни, които вече не се казват. Има ли странични ефекти това лекарство? Ами ако се прихали с него, има. Усъмва се с болки в главата при голямо количество. Говорим, но ако се спази дозата? Ако се спази дозата, е нормално. Говорим за голямо количество от 2 литра нагоре на човек. Ай, на здраве, дивайте! Дивай, на здраве! Ела, ела тук да не се сгръб, кой се. Шофьора, шофьора, седи тук. Здраве! Най-ли пийте де то на здраве, на здраве, ама! На здраве на всички! Добре дошли на празника на пилина в село Змеево. Петър Тилев се казва. Откъде сте? Град Гълъбово. И сте дошли на обмяна на опит как се прави хубав пелин. Ето нашия пелин, искаме да го съпоставим с тяхния пелин и да направим съпоставка. Тяхния ли е по-хубав или нашия е по-хубав. Ние го правим по тяхна рецепта и искаме да разберем сега докъде сме стигнали в качеството на пелина. И като долу-горе, като направим съпоставката, настигаме ги вече в качеството на пелина. Какво отличава Змеевския пелин от другите? Сега най-хубавия пелин по книгата е Карловския, Каловерски. Няма да говорим такива неща. Змеевски! На трето място е Змеевски, на четвърто място е Гълъбовски. Налага се в съда, в който се прави пилина, грозди за червения пилин трябва да бъде хамбургски мескет или подобно ароматично грозди. И се нареждат пластове, ябълки, грозди, пак ябълки, грозди, може дюле малко да се сложи. Или плодове, каквито има този, който ще го прави, но да бъдат хубави, озрели и да няма изгнило нито в гроздито, нито в плодовете. Всичко трябва да бъде изчистено. Освен задължителния пелин, какви други билки слагате във вашето вино? Сега аз слагам много билки. На 23 билки слагам в моя пилин. Еми, мога да изреда някой от тях, защото всеки все пак се пази тайната на билките. И много е важен билките, горчивия пилин, сладкия пилин, жълт кантарион. Има една билка чивен, която помага за леко газиране на пилина, да се получи пяна отгоре, като се налива пилина. И много други неща, които ги има. Всички тези билки се намират тук в около селото. Трябва ли да бъдат брани билките по Еньов ден или не е толкова важно? Точно билката, когато е готова, трябва този, който е решил да прави пилин, да прецени. Тя трябва да бъде озряла, но не презряла. Не и да не е озряла. Трябва точно да се прецени. Аз, жена ми и внуците излизаме тук по баирите. Знаем къде какво има, къде е равнеца, къде е бабена душица и така нататък. И се отиваме точно около датата. Аз си ги имам записани. Къде точно трябва да се набере билката, изсушават се на сянка и като му дойде времето, определени грамови, да кажем за 100 литра, грамовите са определени. Ако съотношението не е правилно, няма да стане овкусяване на пилина. Кога зареждате бъчвите с материала? Бъчвите по принцип се зареждат на 1 ноември и за около 40 дни, на 15 декември всеки човек, който произвежда пилин, трябва да бъде готов на 15 декември
той да отвори бурито и да налее на този, който е дошъл да търси пилин. Защо е важно да пази всеки майстор рецептата си и тайната си? Еми, като всяка професионална тайна. Например, вие, за да бъдете добър репортер, си имате някакви тайни, с които печелите, може би, пред вашите колеги, същото е тука. Но тайната, част от тайната е, аз ви го казах, хубаво вино, хубаво подбрани билки, всичко да бъде направено в срок и точно когато трябва. Аз имам дни, когато при буритата днеска може 15 пъти да влеза и да опитам. Защото сутринта чувствам един вкус. В 10 часа чувствам друг. Но обядвам се, зависи какво е хапнал човек на обед. Оттам нататък вкусът ти е по-друг. Ял си сладко, ял си месце. И вече ти като опиташ много пъти на другия ден пак. На следващия ден пак и преценяш как да балансираш основно кисел вкус, защото виното има киселинност, сладък вкус и горчевината. Това са трите неща, тайната на пилина. Ако ги балансираш добре, ти ще имаш клиенти. Ако не ги балансираш, може да ти остане пилина и да си го свариш на ръки. Колко литра пилин тази година направихте? Ами аз имам около, да го кажем, 300-400 литра пилин. Бял и червен? Бял и червен. И имам собствени лозя, около 70 декара. Ние си ги гледаме с сина ми, снаха ми, внуците, аз и жена ми. Не наемаме други хора, само големи машини да изорат лозята. И всичко си го... Ние си режем лозята, ние си го берем, ние си приготвяме винцето. Всичко ние си го правим. Ма напълни ли? Това е правда чаши. Я да ме видам. Та наполнила 9